Здравейте! Най-малко 70 са загинали след опустошителни пожари в района на гръцката столица Атина. Много държави, сред които и България, предложиха помощ на Гърция. Премиерът на България Бойко Борисов е говорил с гръцкият си колега Алексис Ципрас по телефона, като му е предложил да изпрати 50 пожарникари и 2 пожарни. Премиерът на България разпореди на политическата група на ГЕРБ да изработи и внесе нова поправка в закона за приватизацията и след приватизационния контрол. Целта на новите предложения е да отпадна всички съмнения за лобизъм в полза на една или друга страна. Президентът Румен Радев също реагира на новият закон за допълнение за закон за приватизационният и следприватизационен контрол и му наложи вето. Тези още новини четете в сайта на Информа.